Нека да започнем да въвеждаме информация в нашата таблица. Селектирам всичко, което виждаме в момента с Ctrl-A и ще го изтрия. Ако искам да изтрия всички формати, които се намерят тук, отивам на Clear и изтривам всички формати. Ако искам да изтрия всичко съдържание плюс формати, натискам Clear All. Така, сега ще си направя таблица за месечния ми бюджет. Първо имаме заглавен ред, месечен бюджет. Тук ще си въведа различни разходи, които имам за месеца, като примерно електричество, вода, кола, наем, телефон, храна и така ще приключа. Отдолу ще създам сумарен ред и ще окръстя общо. Тук ще пресметна накрая всички разходи, които имам. Тук ще си напиша разходи. Тук ще създам няколко колони, които ще отговарят на месеците в годината. Примерно януари, февруари, март, април, май. За пример ще използвам само тези, вие може да си ги продължите до декември. Като последна колона ще си въведа още една такава с заглавие общо. Сега ще започнем да въвеждаме числата в колоната. Примерно електричество 50, вода 30, кола 200, наем 500 лева, телефон 20, храна 500. За февруари месец ще сложа някакви други суми. Така ще си попълня за всеки месец. Както забелязвате тук, числата са подравнени вдясно във всяка клетка, а текстът е подравнен вляво. Ако по някаква причина тук текстът ви е подравнен, т.е. числото е подравнено вдясно, това обикновено се случва, ако копирате дадена сума от примерно PDF файл и Excel не разпознава това число като число, го копира като текст. Тук отдясно, тук отляво ще получите една иконка, ще излезе на жълта или зелена иконка, триъгълниче по-скоро, и когато го кликнете ще ви се покаже една грешка и Excel ще ви пита дали искате да конвертирате това число или тази клетка в число. И съответно, ако сте въвели там суми и всички се подравняват отляво като текст и ви се появи такава грешка, ще трябва всяка една клетка да конвертирате в число, за да може след това Excel да използва тези клетки като числа и ако правите някакви сметки, както тук в момента, ще имаме математически действия, за да се сметне всичко правилно, би трябвало клетките отгоре да са форматирани като число. Тъй като в моята таблица не е ясно за коя година става дума, сега ще се добавя и друга клетка, която ще въведа данни тип дата. Тук, където въведахме месеците, просто ще кликна два пъти върху клетката, ще си оставя черта и тук ще напиша 2021. Това ще направя за всяка една година. Виждате какво се случва, когато добавя годината, клетката се форматира в формат дата и се позиционира автоматично от дясната страна. Когато кликна върху клетката и виждате тук отгоре какво ми излиза, че тази клетка е за 1 февруари 2021 година. Тук имаме 1.1.2021 година. Така ще си добавя годината за всяка една клетка. Април 2021 и май 2021. Добавихме годината, сега обаче не е ясно дали става дума за година или примерно дата януари 21 или февруари 21. За да бъде по-ясно, селектирам си тези клетки
Отивам на десен бутон, формат Cells. Тук отивам на дата и съответно искам да ми изведе пълна дата в този формат. Имаме ден, месец и 2012 със съкръщение година. Цъкам OK и ето ни формата на клетка дата. Излиза 1.1.2021 и накрая имаме съкръщение от година. На мен обаче не ми харесва този формат на дата, затова ще го променя. Пак ще си маркирам тези редове и отивам в десен бутон, формат Cells. И тук ще искам да добавя подобен формат, както го написах в началото. Месецът с думи, черта и след това да ми излиза пълната година. Тъй като тук нямам такъв формат, отивам на Custom. Тук също мога да потърся дали има такъв, обаче не виждам. Затова, което ще направя е да си изтрия това поле тук. И съответно мога да си въведа потребителски формат, който ще използвам и ще създам в момента. Така, искам първоначално да ми излизат с думи, с букви, 3 пъти месецът, след това да имам тире. Виждате тук отгоре как се визуализира нашият пример. И след това ще напиша година 4 пъти Y. И натискам OK. Ето в момента форматът на клетките се промени и е точно така, както искам да бъде. Имам съкръщение на месеца с думи, след това имам тире и пълната година изписана с число.